И здравейте, това е Майнкрафт. И ние сме... Ния енд Катакс, който Катакс е на половин сърце. И сега ако ме прасни направо, направо си изям гъза. Тъмно е. Но съм... Нара са биеме. Би са ти! Аз съм на едно сърце! Браво на тебе, Сърца. пъй си гладен. На всичкото отгоре е гладен, я ми се напълни живота. Имам храна, вземи си. Вземи си храна. Абе, не ми се прави на канибализъм, бе! Вземи си храна, канибал. Къде, бе? Не, бе, човек, бе! Еба и лайната. Малейката. Извинете за тази дума, може това да... Прилича ми на рецепта на канибализъм, сещаш ли се? Това от Спонжи Боб. Аре бе, бати на светещия турч. Не свети при тебе, бате, при мен осветява Васидо. Два зомби има. Сигурно. Зомбито е сега. Да, бе, накарай го да дойде на тука. Да мога, ако... на лопатката. Ари, бе. Абе, що винаги го нападаш готиния, бе? Да ти се не знае и зомбяка, не, бро. ще му падна лопатката, ако ще я даде, бе. Не я да. Крипър! Вече искам зомбитата да са за яйцо. Пай се! Знам, че има малко зомби. Не е малко. Малко. Ела да видиш нещо. Малко е! За тебе казах ти, че е малко. Убий го! На 3 сърца съм, как да го убия? Деба му порела. Дай ще ми кажа. Аз я намерих, бе. Аз го убих. Ако не ме... Чакай, че ако бе... Толя, ти за хляба в скелет. То дойде към първия среща. На 2 сърца, на същия и помина си. Чакай да си взема нещата, бе. Бати, не мислиш за другите животни. Има паяк. Добре, че си взех. Спри да ме при теб квадратни очи. Аре! Нара да се прибираме, бате. Това беше... бати, тъпата идея. Ще да си загуба ножицата. Никола, намали го малко това Спонжи Боб. Че ще ми изпомджубяс. Ела ми, боля ти. Това паяк! Еми, като си... Ама умрях. Къде ме биеш, бе? Търву. Не съм ти взел лево. Абе, защо само мене ме нападаш, бе? Да ти сера в устата. Имаш морков! Трябваше ми кай да го посадиме. Нямам морков. Да, бе, нямаш. Не, бе, имам. И си когато се биеш, тук има два. Айрон? Да. Какъв айрон? Аз нямах айрон. Супер! Да, имах айрон. Едно айрон. Ставаше зомбитата, почва да спават. Убили на два паяка. Да, бе. Дадоха ли ти пайжина? Да. Може да ми я дадеш? Не. Кой е стрелна? Познай. Скелета. Нали? Мато няма скелет. Какво има тогава? Скелет. Няма скелет, ама има скелет. Аре, беше Ти взели ми поне лопатата и тези неща. Не, нищо не съм ти взел. Скелет! Уби ме, край. Край на едно сърце съм. Помощ! Ела на къщата съм, едно сърце съм, бе. Не пипай нещата, че ще убия. Да си взема лево. Она е брат, бе, мое. Не, бе, човек, моя е. Без да искам взех 1 лево. Едно. Ще убия. Едно. И защо не си ми казал, че имаш 3 такова? Какво 3, какво? Защо не си ми казал, че имаш 3 вълна? 2. Добре, 2. Имах 1. Затова имаш 2. Имах 1. Пържала. И краската. Въпреки, че аз я намерих. Канибал. Не. Аре, си оставим. Абе, не си ги взимай, защото сега ще се биеме. За какво си взимата? Особено айрон кирката. Да. На мене няма айрон кирката. Опа. Иска да отворя. Ще я намеря. Във водата е. Бати.
Първите ни ярем ги загуби, бати. Аз моя не съм. Пакс. Моя не съм го загубил. Не ми помагаш. Знам. Знам, че ти помагам. И нямам намерение. Къде си, бе? Под водата ли си? Това си ти Не, ли си? канибал. Не ти. Аре, бе, пусни зомбитата отново. Пусна съм ги. Да, бе, да. Не, бе, не. Нито едно живо зомби няма. Гледай, аз как ще се бия. Опа, без да искам. Без да искам. Гледай как ще се бия. Гледай така ще се бия. Гледай как Ето гледам. вече. Аре, стига съм натискал това смотано копче, бе. Сори, дами и господа, че псувам. Ма се дразни това копче. Да, ние сме брати и И ти стига. си псувал. Не си... Кой е живия зомбяк? Къде? Има един паяк утър, един който сега ще ми... Къде си? Зомби и паяк, бейте, бе! Бейте, на мъж ли ще ми се прави жена на дръж? Абе, Дръж. дръжка. Ще ми се прави на... Много мраза парцали като тях да ми се правят на хавлияни кърпи. Да, това ги чува от сайта за тапките. Не е вярно. Не е вярно. Не, това е от един приятел го чу. Който го е чул от сайта за тапки. Той я измисли пред мен. Пред тебе. И преди я е чувал. What? Къв си ти, бе, грозник? Къде си, бе? Нека канибал почна да ме напада. На половин сърце съм... Нещо ме удари сърца, съм на половин сърце. Скелет, баба! Бегай. Намерих едно такова. Сега ще ми Едно дойде такова. пред къщата. Ео! Дай си ми паежината. Ео! Абе, за какво ще ти дам моята паежина? Може Върни ли ми да Не паежината! съм я... Добре. Не си направил такова... Аз събирах за вълнавате. За такова исках да направим... Бати, нямаме дърво. Верно. Виждам зомби. Бао. Там е гостила катастрофа. Не може да играе майка. Да, верно. Там има едно зомби, където идва към мене, мога чакам да дойде. Но вълната... Аз мислих... Има 3 грава у мене. Чакай, бати якото. Там има захарна тръстика. Знам, че има захарна тръстика и... Моля те, като убия зомбито, ми дай Чао. храната от него, че съм гладен. Аре, бе, сърце съм, бе! Девам. Абе, ще не си направих лопата. Аз по лопата. Лопата лодка. твоя ми. Ле, зомбито не ми спално нищо, само лево. Ама как си подминахме? Как го подминах? Като пътен знам. Като пътен знам. Трябва ни крава за Крипър. кожа. Не е крипър. Бати, не знам кой го измисли. Това мап ли? Не бе, не мапа. Преди с 3 листа си правиш директно книга. А сега трябва да отковаш. Сега ти трябва и кожа. Не знам как го измислиха това, но много ме дразни. Само ако ме удариш, ще те убия. Кой? Ти. Що? Защото съм на половин сърце и съм гладен. Кравичка! Кравунгир! 2 кравунгира! Ей! Аз си хапна. Йей! Ела, бе. Сега манка фук. Обе му. Яхута. Я стои от къщата. О, 2. Айде, 2 леглавата са на борда. Едно легло, не две. 2. Ти Имаме колко 4 вълна. Честа Аз ги взех. Честа няма вълна. Да, аз ги взех. Спокойно взимай си пажената си, правиш тъпия лук. Аз си направя 2 тъпи книги. Знаеш какво си направя? Знам като си... Въдица си направя. Що въдица, бе? За рибка? Прав си, и за храна си пак. Да, бате, аз винаги събирам за тебе за лук.
Ти си шеф и го закуз... Ти събрали дърво? Че няма. Имаме ли пръчки? За Не, водите? аз имам парче. О, взаха на тръстика Най-после. там от тръстиката. Не, беше то скочи бе да се... Умде ли? Да. Светло, Кажи. събереш ли малко дърво? С ръце. А, ти имаш кирка. Нали трябваше да си оставим Брадва. нещата? Аз нямам толкова много неща. Това е от... Аз оставих всичко. Какво за всичко казах да си вземеш неща, които ти трябват, а не да си вземеш целия чест. Ти си взимаш всичко, човек. За какво са си? Ми откъде да знам? Взимаш си и 2 дърво. Дали те необработено. Къде е водите? Взимаш си Къде е поне водите 10 водите? необработено. Взимаш си поне необработено дърво. Една печка и едно такова. И отивам да и виждам кокошка, която мисля да я законам. Здрасти, много е красива. Марима, да Чу, чу. умреш. А така, по-хубаво да умреш. Ари бе, къде? Смутън. Смутън. Не верно ли? Не оцелих това. Кой не оцели? Мъчих се да оцеля водата и накрая не оцелих. И само да ви кажа, че може и това да е за епизода, защото вече е 11 минути. Че да направя. И я си взех нещата яйца, които ни трябват. Да, Може ли да ползвам айрон кирката? Да, служи дърво в чест. Благодаря. Ти нали имаш за айрон кирка? А, да, служи дърво в чест. Чакай. Дърво служи в чест. Аз направих такова. Чакай служи с... дърво, бе. също такова. Абе, ти си. Къде си? Хвърли ми малко дърво. Хвърли ми дърво, бе, не. Не съм Беги, исках да сложа лекото. Добре, сега сме квит. Беги. Квит сме. Да, ти сме аз с легло. Подайте с ръка! Така, постава. Ма не го вземите. Че си направя 2 книги. Правиш. Да. А после ще ги енчантнеш ли? Като ги енчантна. Да си направя ли? Кога да си направя? Въдица или лук? Въдица или лук? Въдица? Въдицата ще ни помага за храна. А рибата, като изпечеш доста храна. Ставям си въдица. И ела до мене. Ама въдицата- Ела до мене. Няма. Аре бе, човек. Сори. Чакай, стой така. Вижте, дами и господа, имам си въдичка. И това Как беше. аз бега си няма. И това е от нас. И довиждане. Да се видим от... Когато се видим.